първата котка върколак в България. От гръцки върколак ликой означава вълк. Това е породата ликой кет, която някои хора бъркат с сфинксовете, но тази котка характерното е, че има такава оплешевяващо окосмяване и наистина прилича до някъде на вълк. Здравейте, това е Тайра. Тя е само на 4 месеца и няколко дни. Може би едно от най-малките котата на изложбата. Вече готова за шампионка? Готова напълно, тъй като миналата седмица беше на изложба в Букурещ, в Румъния. Представи се блестящо. Така че надяваме се бъдещата й кариера да бъде блестяща като на останалите котки на тази изложба. Здравейте, това е Кайла. Тя е от породата канадски сфинкс и е на 6 месеца. Малка, красива и елегантна дама. Почти годинка. Още съвсем млад. За първ път тук на публика и за това доста притеснен. Junior. Говори за първи път. On the kitten. Да, това е представител на породата персийска котка. Цвета е костенурка, заради характерното отцветяване на главичката. Ето вижте. И е торти калър. Представител на абесинска котка, изключително рядка порода. Характерно за нея е наситения червеникав цвят, къса козина, отново мека копринена. Ето, породата се презентира като се разтяга тялото на котата. За нея е характерен, той е наситено зелен цвят на очите. Това е породата бенгалска котка. За нея е характерно тези мраморни шарки на козината. Наподобяват на един леопард. Това е Флоки. Породата е британска късокосместа златна чинчила. Той е само на 5 месеца. За първи път ще участва на международно състезание и се надявам да се представи добре.